Бившият автомобилен състезател и настоящ председател на Комисията по безопасност към Българската федерация по автомобилен спорт Георги Янакиев изпрати отворено писмо до премиера с предложение за намаляване на катастрофите. Една от идеите е Министерството на образованието да направи програми в училищата, където децата да могат да получават първичните знания за безопасността на движението. Повече за писмото и идеите в него ще научим от самия Георги Янакиев, който е вече в студиото. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Така, как ще стане точно това в училище? Как си го представяте? Аз на времето преди 22 и повече години средното образование ми е от СПТУ по автотранспорт и там имахме предмет, целият правилник. Го учехме запетайка, го знаехме на Изус. Ами в буквален смисъл, дори ако си спомняте, имахме и места, когато ходехме на едни полигони, където заедно с колела минавахме през светофари, през зебри и беше доста интересно и опознавателно за децата. Имаше тогава милиционери, които ни даваха път, спираха ни. Министерството на образованието, според мен, е това, което може да направи, е да помисли за една програма, където да използва специалисти, тясно свързани, що се отнася до движението, защото движението реално се осъществява по четири начина. Пешеходци, велосипедисти, автомобилисти и мотористи. И ако ние не започнем в крайна сметка от децата, то ние няма как да променяме менталитета вече на един 40-50 годишен човек или 30, да кажем. Той вече е свикнал по някакъв начин. За съжаление в България, да, колкото и да се опитваме да налагаме санкциите, все още не сме достигнали този процент сигурност чрез тях. И повечето хора считат, че те са царе на пътя. А не трябва да забравяме все пак, че както нас някой ни чака в къщи, така и тях някой ги чака. Имате ли за сега отговор от Образователното министерство в тази посока? Аз не очаквам отговор от което и да е било министерство, но това не би спряло лично мене и предполагам цялата автомобилна общност в България, която се занимава с тези проблеми, да се опитваме взаимно по някакъв начин да натискаме в България институциите да могат да бъдат по-отворени. За съжаление, когато станат сериозни инциденти, всички ние, няма значение дали сме частни организации, дали сме неправителствени организации или правителствени организации, чак тогава сигнализираме. Кампания за безопасност на движението трябва да бъде целогодишно, не едномесечно или двуседмично. Безопасността е всеки ден. Добре, какви са другите ви идеи за справяне с този огромен тежък проблем? Вижте, аз не измислям топлата вода. Това са неща, които в цял свят вече се правят. Включително и ФИА сега направи една нова програма, където световни спортисти от много различни дисциплини влезнаха в една сериозна кампания и тя се промотира сериозно. В България промотираме чрез СБА. Тя е член на ФИА. Нарича се 3500 живота. Като почнем от Рафа Надал, минеме през сумата и световни шампиони в различни дисциплини, не само в автомобилния спорт. Хора, които показват и ежегодно намират начин да допринесат за популяризирането на безопасността и правилата за безопасно шофиране. Това е едно от нещата, може би, които ние трябва тук да направим много по-сериозно и да встъпим най-вече към младите хора, защото искайки да променим нещо, всеки един възрастен човек ще се учуди, ако детето му каже намали скоростта. Това е едно от нещата според мен. Това според вас постижимо ли е точно при младите хора, които и всъщност от статистиката повечето са точно млади хора между 18, 20, 22, 3 години, че даже под 18 без книжки. Защото голяма част от катастрофите, тежките, са причинен сблъсък между градските, между селските пространства, пътища. Там явно си позволяват да карат и хора без книжки.
Доколко ще успеете, имайки предвид, че знаете, на младия човек му кипи кръвта, качва до себе си приятели или някое момиче и трябва да се направи демонстрация? Това, което първо според мен трябва много сериозно да се направи, е обективно да се направи сериозен анализ на всички автошколи. Кои са хората, които преподават вътре? Какъв има опит? Нека да има една статистика. Когато има инциденти, тези хора от кои автошколи са били? За съжаление, повечето хора, които карат, и това не е да обвиняваме автошколите за невъзможността на шофьорите да карат, но нека има една статистика, която да показва кои автошколи тяхните клиенти са по-несправоспособни и кои са. Същото съм си го мислил и аз точно. И сега ще разширя това, което съм го казвал и друг път съм задавал въпроса. Как така, след като не всеки човек в света става за певец, не всеки човек става за космонавт, не всеки певец става за тенисист, не всеки за пианист и така нататък. Как така всички хора стават за шофьори и им се дава книжка? Това е един много добър въпрос. Аз ако можех да пея, щях да бъда певец, но не съм. Може би до някаква степен това да сме по-голямата част от хората в света шофьори е нещо, което е като причина да има този автомобилен пазар. Нали? Защото в крайна сметка, колкото и лош шофьора да си, за да се предвидиш от точка А до точка Я, която е прекалено далече, повечето хора използват автомобили. Но моя принцип е следния. Няма нещо, което човек да не може да научи. Въпросът е дали ние можем да се научим по правилния начин. Защото ако вие се качите при мен в колата и да хипотетично казваме, че вие не знаете да карате, и аз седна започна да ви обяснявам нещата по автомобила и каква е ролята на човека зад кормилото, и след това отидете да седнете в Хикс школата, мисля, че вие сам ще направите разлика от това начина, по който се изказваме. Повечето хора, когато отиват да се учат да кормуват, на тях им се обяснява, това е волана, това са скоростите, долу имате три педала, от тук палиш колата, айде сега видим какво правиш. Ако си спомняте много отдавна, така не беше. Имахме и полигони, където се учихме. В цяла България. Да, аз ви казах, че СП-то и на камион съм карал, така че там беше малко по-различно, но няма значение. Вие правилно насочихте въпроса и към школите. Защото хора, на които имах даже такъв пример, колежка, тук сега да не стане, да не разделяме шофьорите на жени и на мъже, просто такъв е примера. Колежка, която беше взела книжка, беше и дадена книжка съответно, изкарала курс, така, нали, платила си и така нататък, по надлежния ред. И обаче имаше проблеми. Имаше проблеми с контрола върху колата, върху педали, въобще върху такива елементарни неща, които, без които, според мен, не можеш да вземеш книжка. Та се наложи на човек, който му е дадена книжка, аз да го дообучавам. Тук в района, даже на телевизията, имахме така по празни пространства, събота и неделя и така нататък. Нека ви дам един елементарен пример, примерно с щатите. В щатите можеш да изкараш книжка на 16 годишна възраст. Но до 18 годишна възраст караш само с придружител. Ако те хванат без придружител, и то пълнолетен, който има повече от 5 години опит, ти взимат книжката и колата. Защо в България такова нещо да няма? Защо считаме, че когато даме книжка на един 18 годишен човек, няма значение дали е мъж или жена? Защо считаме, че той е правоспособен? Защо няма закон, който да фиксира
взел си книжка, имаш една година да караш, на края на тази година отиди на една преквалификация. Вече в България имаме толкова много училища, които са дори на бивши автомобилни състезатели, които помагат да се изгради инстинкта, характера на човек. В една автошкола няма как да ви научат на тези неща, които една школа, която е за преквалификация, може да ви научи. Където използваме полигони, трасета, които се затварят и се показва реално какво може да стане. Нека да кажем малко повече за този вариант, ако сега някои зрители ни слушат и изяви желание да постигне една такава школа. Винаги може да свърже с Българската федерация по автомобилен спорт, откъдето ще бъдат насочени към нашите школи, които са на наши колеги от автомобилния спорт. Една такава школа би допринесла за много по-доброто контролиране на колата. Разберете, че въпросът не е в дали се движиме с 80 или с 50. Въпросът е, когато ни изникне ситуацията, дали нашите инстинкти са изградени. Аз също така смятам, че много от хората не усещат нито пътя, нито колата. За съжаление, проблема не е толкова от... Това е нещо, което не се учи в автомобилните школи за категория А, Б, С, Д и така нататък. Включително в безопасността трябва да кажем, че проблема не е само с колите, но и с моторите. Защото ако погледнем реално статистиката за миналата година, за по-миналата година, ще видите, че както има млади хора загинали в автомобилни катастрофи, има и млади хора, млади момчета или момичета, които са загинали с мотори. Аз не бих разделил и двете неща. Безопасността на движението е нещо, което трябва всеки един от нас да се бори с него и да допринася за развитието. Не трябва да се криеме зад имената си, зад бащите си или майките си, защото в крайна сметка една кола е като една бомба. Ако не знаеме как да я управляваме, тя рано или късно гръмва. Добре, като повечето хора посочват като основна причина за тежките катастрофи с фатален край, високата скорост. Въпреки ограниченията, ясно е, че аз не съм сигурен дали има човек, който спазва абсолютно и дори в града, при особено тези големите булеварди, не говорим за малки улички, кара с 50 км. Нека да дадем пример с Цариградско шосе. Там са 80. Така, там са 80. Обаче, след 3,5-4 след обяд, Цариградско шосе става жесток трафик. Всички платна са заети, включително и бус лентата. Дори наскоро ваши колеги направиха така едно проучване. За 2 часа колко коли ще минат през бус лентата? Оказва се, че явно по закона тези глоби, които биха могли да се съберат, са над 30 или 50 хиляди беше. Нещо от този сорт. С всички тези коли. Проблема не е само в колата. Проблема е в пътната инфраструктура. Всички сме свикнали и всички виждаме реално каква ни е пътната инфраструктура. България не се дели на магистрали и други пътища. Да, по-голямата част от трафика мина по магистралите, но по-голямия случай на катастрофи са в второстепенните пътища. Там пътищата са под всякаква критика. Кръпат се по някакъв начин. На колко пътища по второстепенните имаме реално маркировки, линии? На колко по пътищата имаме в опасните зони реално осветление, обозначение? Вчера се върнах от Румъния и понеже бях с колата ми, карах през нощта и ми направи много сериозно впечатление. Навсякъде, където има сериозен завой, говоря ви за третостепенен път. То е обозначен много сериозно и от двете страни с сигнализация.
Добре, това нещо го няма в България. Тук пак опираме и до самия шофьор. Неговата преценка според пътните условия да прецени с каква скорост да се движи. Как след, след като е лош пътя. Как един нормален шофьор да прецени завоя пред него, като той не го познава? Ако мен ме питате какъв е завоя пред мен, аз ще ви кажа. Защото аз като го погледна началото на завоя, аз знам какъв е завоя. Нормалният шофьор това нещо не го учи. Точно за Румъния стана дума преди ефир. Ми казахте, че там, където има ограничение 30, всички карат с 30. Където има с 50, с 50. С 100, с 100. Как са го постигнали, само да кажем, за финал на нашия разговор, румънците това? Сериозни закони, които се спазват от гражданите им и от всички, които преминават през техните пътища. Това означава ли сериозни глоби? Много сериозни глоби. Пример, знаете ли приблизително какви параметри? Музика, ами слава Богу, не съм узнал, защото не съм си позволил да превиша това, което има на табелката. Добре, това беше Георги Янакиев. Благодаря за това гостуване.